слънце. Какво е за това? Викай го, Джина. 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 Еле малък. Бела. Бела. Имаме работа с Джино, Бела. И то е 30. Не е ли по-малък? И то е по-дебел врат. Не е по-малък. Чакай. Джино. Бе, толкова 45. Ето е по-малко 40. 45-40. А това последното колко? Абе 20, бе. По-малко трябва да До крайното е 20. Да. Той е просто по-нисък. По-нисък. По-нисък е този смотлив. По-нисък е този смотлив. Смотливо. Какво? Не си ми стариш ли? Не си ми стариш ли? Ти бе, бе, аз помня. Тя ще я мерим.